И така, ден втори. И невероятната разлика от тук и малко по-нагоре. Нека зумираме. Нека да пробвам да зумираме. Между другото може да зумираш, ако снимаш. Не го знае. Не знаеш ли, бе? Аз вчера зумирах на едното клипче. Едното клипче зумирах как се приближаваш. Нека да поснимаме. Не е много кеф сега тръкавица. Някой се пуща. Не бе, не сме първи, бе. Да, бе, вата. Кой казва, че съм първи? По-горе, знаеш колко хора ще има днеска да се отнаш. Кора идва на Турция. Ама, така. Ти много яди. Те първо се забавя. На! Мухло! Ко там прави, че си бавен, бе? Мухло! Абе, добре, бе, приемам, че си спия бавен, кафето, е. Ти за екс да си чул. Защото и да не е уиски, че я го блиш. Да, но ти ядеш и пиеш кафе, аз смотя. То спъка си спи кафето, преди да почне да яме. Значи ти си крив. Че доверяваш на года. Няма тънман, няма сабач. Не им се поудяваш. Чус на екс, готаш кът глараш. Никой ти бе, държи телефона. Абе да падни долу. Да, фога. Фоква. И гледа си 10 минути, ти го взимам. Работи. Чуле, аз съм взимал от безбок до долу за 10 минути. Рекорда бил 4,5. Зими стената на шус. Бах ти жутия. Знаеш как... Ама той само му е била обработена. Сигурно да, ама стената... Не знаеш, само като пуснеш вече си с 40. Ама, ако 40 и 50 може да набере, като му е гладко, като някакво го спъни. Иди себе, човек, само докато пуснеш си с 40 додолу, ако пуснеш ще си поне 120-30. Може да се речи. Поне говоря, поне. Вчера се беше напикал, бе. Още снимам клип, само да знаеш. Знам, ме. Мухъл. Пикто се лоши ми пляс. Още ли не сме стигнали снега? Да, още сме на широколистните. Още не сме стигнали до снега. Нищо, че тук има малко сняг. Дедем. Капи. Да ти капи, бе. Капи протокол. Мали саповито. Бърсо съм колата. Хем никой не те кара да взимаш боровете или нещо. Не, то от вчера много седмица. Може би, помня. Дето е падал сняг си ги по дървете, какво е някакво раздробено. Ага. Маски и така почти никой не е пускал от нощ нас. Ох, как му се глада. Тук клип стана 1 гигабайт. Стига, бе. Ти пък за кого снимаш? Я знам, да се види как стигам до снега. О, боже. И сме почти до снега. Боже. Че аз имам памет, бе. Идиот. Имам 40-50 гигабайта. Знаеш по колко пъти се форматирам телефона. Батерия като вестници. Мога да снимам поне час и половина, само преди да направим материал.
И тук има вече сняг. И става студено. И друса. Стям да го до борчета. Спирам, защото може трябва да се направя някой друга снимчица. Тук обаче наистина някакви супер странни лиши. Може да се оправиш шапката си. По дървета. Тук има някакви супер странни лиши по дървета. Като коса, наистина. Бати майндфъкта, като го видиш на пръв поглед. Дърветата имат коса в Добринще. Ако не знаете, да ви кажа. Тук е зелено, в смисъл, то лише някакъв зелен, там виж някакъв абсолютно черния си на някой. Ой, бах ти жълто, бах ти мъже. Някой, не знам. Какво животно са оскувал там? Някой вълк. Какви жълтинки има? Ти са отчудваше на птички, но не чувам дали има някакви лисице. Сигурно. Плохове видяхме, че има там. Макар и не оцелели. Мечки. Мечки. Вълци Върши си през вълци гората, има ли? кара си през гората и мечка. Вълци има ли? Знам, че на места тук май в България има вълци така. Лисица имаше някъде, макар и гледа. Лисици е нормално. Ето вече по дървета има сняг. И клипа вече е 2 гигабайта. И клипа вече е стабилно 1 гигабайт. Тоест спирам го. Не мога да спра. 2 гигабайта, 2 гигабайта.